Здравейте отново. Ето второ видео на V12-ката. Сглобена, така. Собственика я купи така. И то най-вече заради ето това. Ето дали ще може. Не знам колко може да се види. Височина 12 цилиндър имаше, не беше само на 11. Сега предстои да извадя това от коша и да продължаваме с чистенето на другия, новия блок и местенето на компонентите отстрани.